Летен сладкиш с праскови и домашен йогурт сладолед. Едно изкушение, което си заслужава да опитате. Вижте как го приготвих. Започвам като нарязвам прасковите на осминки. Няма да ги беля, защото според мен с кората се получава по-наситен цвят и вкус, но ако вие желаете, може съвсем спокойно да си ги обелите с остра белачка или пък като ги бланширате за кратко във вряла вода, подобно на доматите. Нарязаните праскови овкусявам с 1-2 лъжици захар, кората от 1 лимон и сокът от половинката лимон. За повече аромат ще добавя и няколко щипки Pumpkin Spice Mix, който съдържа канела, индийско орехче, както и джинджифил, но може да сложите и само канела. Тъй като се чувствам изключително авантюристично и някъде бях прочел, че мащерката си върви с праскови, реших да сложа и няколко листенца прясна мащерка. Съвсем спокойно може да я пропуснете, ако решите. Разбърквам и притискам леко в тавата, за да се получи равномерен слой. Докато прасковите се мариноват, приготвям и сместа, с която ще ги покрия. В купата на планетарният миксер слагам маслото, което е хубаво да е на стайна температура, заедно с захарта и включвам за около минута, просто да могат да се смесят. Между другото, миксерът, който аз използвам, е от моите партньори Ариете България. В техният сайт вече започна голямата лятна разпродажба с намаления до 50%, а с промокодът ми MIRO10 хващате дори допълнителни 10%, даже и върху вече намалени уреди. Ако имате нужда от нещо за дома, като например планетарен миксер, машинка за сладолед или пък нов тостер, влезте, разгледайте и се възползвайте. След като маслото е започнало да усвоява захарта, в купата добавям и останалите сухи съставки: брашното, бак пулвера, щипка сол, както и малко смлени изпечени бадеми. Ако нямате такива, може да сложите малко орехи или пък изцяло да пропуснете ядките. Пускам за още 30-40 секунди миксера, докато се получат едри трохи, след което вече ще налея и прясното мляко, което също трябва да бъде на стайна температура. След като всички съставки се смесят много добре, трябва да се получи нещо като гъст крем с консистенция подходяща за намазване върху прасковите. Поръсвам още няколко щипки захар, които пък напръсквам и с малко топла вода отгоре, за да може да се разтопи захарта по време на печенето и да се получи тази апетитна коричка, и хвърлям в предварително загрята фурна на 190 градуса с вентилатор за около 45 минути. През това време ще си направя и сладоледа, който този път няма да съдържа жълтъци в него, а само цедено мляко, сметана, малко лимонова кора и мед. След като разбъркам всички съставки, директно ги изсипвам в купата на машината за сладолед от Ариете. Купата прекара последните 24 часа в фризера, а сега на машината ще й трябват само около 25-30 минути, за да забърка сладоледа. Когато е готов, го пресипвам в купа и го вкарвам в камерата, за да може да изчаква там, докато сладкишът ми се поохлади. А той изглежда просто невероятно. Виждате апетитната коричка, малките вулканчета, от които излизат пръски от сиропа, който се образува от прасковите. Ароматът е просто невероятен. Този сладкиш се поднася на стайна температура или дори леко топъл. Не може да изкарвате парчета, така че директно с една лъжица гребете и сипвайте по купичките. С топка от домашният сладолед отгоре и едно листенце ментичка получавате един невероятен чревоугоднически десерт.